Ами... Ама не го е познал още. Фата. Да, обаче сме се разпаднали, нали? Фата. Пицата се разпада. Не върфата. Добре, между другото пицата наистина леко се разпадна. Еми то носачо. Моля? Това трябва да си го купите, човек. Но сега че не е виновен за нищо. Много е. Ние не се разделяме. Ние в момента не сме заедно, защото сме разделени. Падна царевица. Вие не разделихте. Осъзнавате ли, че мразя? Ето това момиче мразя я. О, секси ли съм? Абе, емоции! Падна царевица на килима. Къдрево ми е косъм! Къдрево ми е косъмчето! Ива е писана в телефона на Габи, като Евелина Камилата. Сега беше... Габи стриптиза. Аз съм мис Кояк. Аз съм Гери. Обичам те много, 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 много. Аз съм носача. Какво? Що си носача? Кой? Паси баба. What was his game? Аз току-що налапах едно цяло бутилка и никой не Нещо, го видя. което бе мъж. Сигурно е Аз мразя това момиче. Мишел, ако гледаш това клипче, извинявай, просто бузата нямаш какво друго. И да. Не ме убивай. Това музата на Мишел ли беше? Сигурно. Ти някоя твоя дреха имаш ли си собствена? Да, имам. Все пак. In your face. Еми. Прав в емоциите. Бъй, удари в емоциите! Айде спри, бе, много дълго стана. О, вижте, Ще се отчаят хората. Казвай стаята на Миско! Чакай да направя това гора, моля те. Трябваше да ти покажа главата, човек. Какво ще направиш? Каква гора!